совсем усох. Он разложился на плесень и на липовый мед. А перестройка все идет и идет по плану. И вся грязь превратилась в голый лед. И все идет по плану. Все идет по плану. Все идет по плану. Да може добро твърди, че е кич. Ах, демокрация, демокрация, защо си в таква деградация? Да ти направим ли кремация или да останеш си на пробация? Минахме ние през комунизъм, малцина го изкараха в онанизъм, писатели от цензурата ограбени, подмазвачи от благата обсъдени. Демокрация родена от комунисти, демокрация дете на илюзионисти. Как искам за Станишев Бойко Доган да извадя страшния Буздоган. Не е начинът терминалът втори, духът ни млад нека се пребори. Левски да се борим ни завеща, че ще е лесно, никой не обеща. Обичам българската си земя, в друго живот пак тук ще се родя. Иска ми се тази демокрация да не римува се вече с деградация. Тук са неща, които писах преди да на политически теми. Кой за демокрация ми заговори, после червената врата затвори. Кой за демокрация с мене спори и пред младостта ми слага штори. Кой в комунизъм беше уличен, мирогледано така е ограничен. Кой на червена покривка се опря и сега душата му е кървава заря. Кой от комунисти бе създаден, кой и защо наруши секундите ми покой. Ти ли в креслото удобно червено, ти същество бузаря. Колко жестока е тази демокрация и колко хора извършиха емиграция. Всеки иска своя живот да подобри, мъчи се да го достигне, мъчи се да победи. Тежък и беден, суров и жесток, всеки пиянства, всеки има своя порок. Един мизерства, а друг пък гладува, или живее си около, но дори се надува. Хора ли сме или зверове самозвани, няма значение, пред Бога сме равни. Някой не годува, че пак ще е жесток, а съседа му годува, моли се на Бог. Искам да му покажа верния път, ама кой го грее, че он е на кръстопът? Един яде бобена чорба със своя авер, а друг опитва нов вид черен хайвер. На едни им писна да студуват безпарно, на други всичко им е наготово, даже е безплатно. Тъй живеем си, мили хора, но щастлив ли е народа, омръзнали хора. Ключ переломлен пополам, а наш батюшка Ленин совсем усох. Он разложился на плесень и на липовый мед. А перестройка все идет и идет по плану. И вся грязь превратилась в голый лед. И